Здравейте, правя това видео с целта да помогна на хората като мен, които в момента тепърва се учат на чудото да отгледаш домати в днешното време в България. Аз се намирам в Варненска област и тази година доста хора се оплакаха в групите, че се свиват листата, няма достатъчно завръст или почерняват самите корени, самите стебла или се свиват листата. Общо взето бяха много причините, поради които хората търсиха някаква помощ и спасение, обикаляха агроаптеките, питаха приятели. Това са част от моите растения, не са много, но за семейна консумация мисля, че като за начало са добре. Сега ще ви покажа и при мен какво се случва. Знам, че самият домат като растение в момента не изглежда много добре, но повярвайте ме, преди една седмица беше в окаяно състояние, като се надявам, нали, с грижите, които полагам към момента, да постигна един задоволителен резултат в август месец. Сега, както виждате, ситуацията тук е идентична при повечето растения. Някои се развиват по-добре, някои доста изостават и имат следи от болести. Като цяло доста голяма част от хората, които ги видяха, ми посъветваха да ги премахна, да ги оскубя и да не разчитам на реколта тази година, но аз останах упорит. И сега ще ви покажа разликата между тези растения, които съм третирал с препарат, и растенията, които съответно нямат никаква намеса. Секунда само. Това тук е растение, което не е пръскано с абсолютно нищо. Само изкарах растението от мястото, на което се намираше, и преместих го тук на около 5-6 метра от останалите, за да направя разликата дали препарата, който използвам, се влияе на останалите или не. Това растение тук не е пръскано с абсолютно нищо. Виждате колко е по-малко. Съответно, пак го поливам, пак полагам грижи и за него. Това също. Виждате разликата, може би около 20 см. Резултатът е повече задоволяващ. Тук се вижда още по-добре. Растението, което не е третирано с никакъв препарат. За съжаление, и аз, както повечето, достигам до извода, че без препарати в днешното време е много трудно да отгледа човека домат. Сега пак се връщам на растенията, които са третирани с препарат. Той е само един. След малко ще ви кажа кой, ще ви покажа и опаковката. Както се вижда, тук дори имаме цвят, а тук дори имаме и домати. Вярно, едно е. И тук има едно, но все пак е нещо. Мога да кажа, че тиквичките и краставиците добре се развиват. За съжаление, домата се оказа най-голямото предизвикателство, поне за мен. Отивайки до агроаптеката, ми посъветваха да използвам този препарат. Дарамун се казва. Съответно бях доста скептичен, но реших да пробвам, понеже аз така или иначе нямам избор. Или трябваше да ги оставя на произвола, или да се опитам да ги спаса по някакъв начин. До сега са пръскани веднъж, преди 6 дни, днес е 7, и днес отново ще ги пръскам, като това ще е последното пръскане и смятам повече да тровя растенията. Аз също съм против всякакви такива препарати, но за бъдеще ще търся решение за тези проблеми само с рецепти, които могат да се намеря от баби, дядовци, приятели, които са на органична основа, които са изпитани във времето. Не знам дали ще успея.
Той дурамин се разрежда 8 мл в 10 литра вода. Обилно опръсках, като цяло фунгицид, доколкото изчетах в листовката, няма дълъг карантинен период, но аз така или иначе смятам да пръскам за втори и последен път сега. От тук нататък единствено и само с бордлезов разтвор. Надявам се да е достатъчно. Доматите ги поливам на всеки 3 дни с капково. Имам маркуче опънати на всеки корен, на всеки 3 дни по 35 минути. Гледам да поддържам влажност достатъчно на растенията, за да могат все пак да се развиват без прекалено голям стрес. Днес температурата беше 34 градуса на обяд. Има засенчваща мрежа на 40%. Значително се усеща разликата в температурата, като чисто това, което можах да измисля като за първа година. Това са полчета, арматура, горе с тръби водопроводни, огънати. Получи се задоволително. Да, пази сянка. Сега това, което най-вероятно след това видео някой от вас ще ме опрекне, че използвам арматура за колчета, но моите баби и дядовци така са ги гледали на времето и аз продължавам така. Във времето може да ги смена с бамбукови или с дървени, времето ще покаже. В момента са арматури, които имах в двора. Надявам се, съм бил полезен на тези от вас, които им е интересно да се занимават с земеделие, макар и в такъв малък мащаб, но аз искам да се науча, съответно и да се надграждам в годините, така че благодаря на тези, които изгледаха видеото и благодаря за коментарите, каквито и да са те. Надявам се, съм полезен. До скоро и до нови срещи!